Какво става? Продаваме М-ката. Да. Обява. Добре. Вместо да правим обява, която вече съществува, всъщност ще направим едно видео за продажбата на самата кола. Както много от вас знаят, в TikTok много знайковци, нямам книжка и се налага той да кара колата в момента, но тъй като искам аз да я карам, но съответно не мога да я карам, я продавам. Сега ще почнем да обясняваме за нея. Да я започнем от предната страна на колата. Какво мога да забележим отпреде? Значи имаме доста карбон. Имаме така. Първо имаме много карбон по колата. Това може да се види, че е карбоново. Тези вежди ли им се вика, как им се вижда, не знам. Значи имаме карбонов... Стой сега, не пречи на камерата, братчето, не пречи на камерата. Значи имаме карбонови бъбреци. Имаме карбонов лип и карбонови вежди. Също така какво имаме? Имаме жълти диареус, така ли се наричат? Диареус, окей. Дали така се наричат или не знам, но са жълти. И това е за CS модела, за хората, които не знаят M4 CS, обаче това M4 CS кабрио няма. Просто са сложени да светят в жълто. Фаровете са Adaptive LED, това значи, че се адаптират спрямо завоя на кормилото, мога да покажем след малко, но това едва ли ви интересува особено много. Смисъл, ти нали знаеш за какво говоря? Да, тук го пише BMW Adaptive LED, ела да покажеш, камерамен. Его, тук пише BMW Adaptive LED и съответно, ако въртите волана надясно, те леко се отклоняват надясно. И може сами да пуска къси и дълги. Когато сте на някакъв път и засече кола срещу вас, примерно качвате се на копитото, взели сте някое гадже и отивате да я шляпате за пръв път и може да я впечатлите с това как се гасат дългите. Уникална екстра. Уникална екстра. Така. Сега да покажем, от другата страна да покажем гумите и джантите и какво друго има за покажем, спирачките. Чакай сега, тук ще покажем карбона. Значи тук имаш карбон. Тук колата не е за случайни хора, само това ще ви кажа, имате карбон тук. Това е доста специално място за карбон, до сега не съм виждал М4 с карбон там. Така, калник М, нали М-ка е. Така, М4 джанти, нали? Да. Това са М4 джанти. И аз не знам какъв стайл са, без значение. Гумите са отпреде Michelin Pilot Sport 5. А тук това, което виждате, е камера за 360, защото тази кола е оборудвана с 360 и Parktronic. Ето, и двете ги има. След малко отвътре мога ги покажем. Това, което забелязваме тук е карбоновия прак. Много е готин. Гумите отзаде, какви са? Pilot Sport 4S, да, не са като тия отпреде. Така имаме секретен болт навсякъде, същата джанта. Тук обаче е 18-ка, нали? Не, 19-ка пише. Така, тук е 19-ка, отпреде каква е? И отпреде ли е 19? Ми добре, окей. Моя грешка, 275. Покажи задната спирачка колко е голяма. Покажи за каква спирачка става на въпрос. Голяма колко на майка ти тенджерата. Нещо, за такова говорим. Най-голямата тенджера на майка ти, като я вземеш, ще я сложиш, толкова е голяма спирачката. Така, CS стоп, сега ще ви го покажа, как я изрежда. Така, защото това е най-готиното нещо в колата. Добре, сега няма да стане. Да, на габарити. Сега да гледа да не ме изложи колата. Така, сега на автоматични фарове. Отключваме колата. Сега като сте пред кафенето, в случая в София пред Леге, и отивате към колата, оставили сте на кабрио и сте в Леге. Правите така, уча. Так, то почва да се изрежда. И сега за тия, които не са го видяли, може и по-бавно, за ретардите и по-бавно се нарежда. За да мога да е ясно, че карате кола с CS топове. Както казах, не сте случайни, но сега ще го въртна пак тук, за да си свети както си трябва, както си му е реда. Още карбон отзаде. Много силна, много стойка вари. Тук отново имаме карбон, карбонов дифузиор, карбонови накрайници. Тук както виждате, да, M-Performance накрайници, мога да се види. Там има F1 стоп, който го направих да бъде изключен, защото не ме кефше. Тук има малко вода, защото сме мили. Игнорирайте. Изключихме го, защото не ме кефеше как свети, но нека си седи там за красота, окей. Имате черно M4 Low, което е типично за M4 Competition. И това също го имаме. Това е карбоново липче. Не пречи на камерата, бе, нашия. Той нашия пречи да снимае. Така, да, значи
тук отгоре, както казах, имаме карбонов лип. Това за какво помага? Честно казано, не знам какъв му е даунфорса, колко кила е. Но по-скоро за украса, да. Може да има едни 10 кила даунфорс, 20 кила даунфорс, някакво е такова. Но по-скоро за украса. Но като цяло, отзаде визията е много празна, без тия детайли. Имам приятел с такава кола, която няма никакви детайли отзаде. И да, не седи много хубаво, човек. В смисъл, не мога тази кола да остане със същите стопове като 420 дизел, която кара някакъв тапанар там и да ти каже, той приятеля ми има същата. Не става. Някак да стане. Така. Така, не за тунинга, след малко ще преминем. Дай сега само и единствено визуално искам да я покажа в момента колата. Така, тук какво виждате? Карбонова капачка. Да спестяваме тегло. Сега ще ви я развърта да я видите. Ето, M-Performance пише на нея. Само ще ви кажа, че е около 200 лева. Така че правете му сметката. Печелите 200 лева с самото купуване на колата. Ако искате, може да я продадете. Ваша си работа. Ако някой купи от YouTube, има дискаунт. Да, ако някой реши да купи колата от YouTube... 10% са отстъпка. Те 10%... 3% отстъпка. Ще се разбереме за цена. Има я на обява в Мобиле, каквато е цената в Мобиле, такава е цената сега. Ако сте много сериозни, мога да направим някаква отстъпка, нали? За наши хора, защото сте от YouTube все пак. Щом ми гледате видеята, няма как да не ви направя промоция. И това, с което ще завършиме, са карбоновите огледала. В смисъл... Да, те са в Батман стил. Това е тук, като завършва така цак. Това значи, че е Батман огледалото. Значи, нещо по външния вид си спускаме ли за сега? Нещо, което да не сме казали по външния вид на самия автомобил, аз не се сещам, да. Така, чакай сега. Отваряй капака на колата, аз ще разказвам за тунинга, защото имаме много да си говорим за тунинга. Сега ще я отключа, брат, не се притесняй. Така, само да ви покажа. Ела да покажем тук. Ела. Колата е keyless. Само дърпам. И тя вече е отворена. Това тук също мога да покажем, че свети M. Вижда ли се? M. Така. Да се знае, тук положението е M. Вътре също има някои жокери, които след малко ще ги покажем. Но нека отворим под капака да ви покажем какво има. Значи 2 пъти се дърпа на BMW. Трябва мъжката, не женската. Така. Тук е звяра. Така. Значи, карбонова плънка ли? Как се нарича това нещо? Разпънка, добре, разпънка. Плънка, разпънка, имат общ корен. Окей. Така. Какво имаме сменяно по мотора? Има даунпайп, който е за по-лесно отвеждане на изгорелите газове. Съответно това добавя някакви коне. Обикновеният кулер, нали това е кулера? Не греша. Това му се вика кулер, нали? Или не? Добре. На това чудо, където отгоре пише M, на другите M4 не пише M. На моето пише M. Считам го за тунинг. Може и да е някаква решетка, може и да не е решетка. Да, има правен кранк-хъб. Също така, защото на тия коли слабо място има кранк-хъба. На тази кола е правен кранк-хъба в Мия Фиори. Или Мира Фиори. Не мога да... Аз не съм добре с терминологията. Без значение, сега какво друго да кажем за двигателя. Значи стоково е 431 коня, защото това не е Competition, това е обикновената M4. 431 коня, в момента на 560 коня. Времената й са доста добри, смея да твърда. Дава 100-200, около 8,2, 8,3, 8,4, 8,5 в тия порядъци. 560 коня, това е кола 3 литра, 2 турбини, Twin турбо система, нали? Не е Twin Scroll, Twin турбо. Не е B-турбо, не е Twin Scroll, а е Twin турбо. Би трябвало. Така се води. Така, друго интересно. Карбоновите капачки. Тук също не сме пестили. Имаме карбон. Ето тук. Покажи карбоновата капачка. И тук на маслото. Дано не ви се налага често да я отваряте. На мен лично не ми се налагало често. Тук масло не се долива. Просто не го яде. Има такива двигатели, с които по разписание в ChatGPT
го дават да харчи до 150 грама на 1000 км. Моята със сигурност не харчи чак толкова много. Съответно, това е бензинов двигател, винаги харчи някакво масло. Нали? Колко масло е нормално да харчи според тебе? На 1000 км някакви минимално. 50 до 75 грама. Примерно, да, грама. Което, нали, от смяна до смяна не трябва да е повече от литър. Задължително от смяна до смяна не трябва да е повече от литър. И тя наистина не гори повече от литър. Който иска да я заведе в който иска сервис. Ако ти си сериозен купувач, заведи я в МКАР. Няма никакви ядове. Отиваме, гледаш я, плащаш си за сервиза, защото аз няма как да ти платя сервиза и гледаме. Колата я гледаме. Така, ето, това е маслото, 0W30, тук си пише на колата, 0W30 и това е, 0W30. Слагате и това е. Трябва да покажем картите, нали? Трябва да покажем как се борави с картите. Да, тя понеже има MHD колата, нали? Нормално за BMW тунинга. Ела да затворим капака. Има MHD тунинг. Мисля, че добре успя да го затвориш. Чай, сега ще ти кажа. Да. Искам да забележите, че като повечето... нещо ще штракам, ама е нормално. Искам да забележите, че... май не си го затворил как трябва. Я дръж. Не е затворена как трябва, дръж. Ето, сега е затворена както трябва. Виждаш ли сега, искам тук да покажем на хората. Вие виждате малко далече, няма нужда да се приближаваш. Виждате как фугата, колко е права, колко е хубава. В смисъл, не е някаква изгостирала от Америка ударена. В смисъл... разпънките зад бъбреците. Така, разпънките зад бъбреците, там има някакви разпънки и работи. Сега ще показвам отвътре колата. Какво мога да забележим? Дайте да ги спреме тия фарове, да не ми мялкат тука. Значи, кабрио, отзаде забравете. Отзаде няма смисъл да сядат хора, не е направена да сядат хора. Смисъл там е за нечовечи. Само мога да хванете, да кажем, че сте мега играч. Да кажем, че сте някакъв мега добър и сте хванали 3 путки. Едната трябва да е 60 кг, тази, която седи отпред, и отзаде трябва да са макс 40. Не повече от 40 кг отзаде. Смисъл, при нормално седене от ваша страна, тук отзаде могат да влезнат 2 момичета по 40 кг и не по-тежки. Не по-тежки. Не по-високи от 1,60. Да, също трябва да са нисички. Седалката е на 90 градуса, супер неудобна отзаде, но отпреде е мега готина. Ела да покажем нещо много специално. Тези баджове M4. Искам да ги видим. Тези баджове M4 всяко струва по 300 лева. Тоест, ако искате да си сложите такива баджове и ги няма колата, струват по 300 лева на бадж. Така че това е много хубаво екстра, че го има. То правена екстра. Не знам дали е екстра. Ела тук друго нещо да покажем. Искам да видите, че това, където се затваря вратата, също пише М на него. Ето така, покажи. Пише М на него. И запалката също пише М на нея. Това е доста важно да се уточни, че цялата кола е М. Също така, педалите са различни от на нормалната. Педалите са направени по-спортни. Да си мачват с М почиващия педал. И какво друго мога да ви покажа отвътре? Значи волана, уникален. Какво да ви кажа за него? В смисъл има карбон, има, сега като я таковаме колата, виждате как това екранче принципно ще светне като я запалиме самата кола, което ще направим след малко. Тук Fuel Reserve работи, тя веднага такова. Тя е към CarPlay, нека си седи. Да ви покажем, че има CarPlay самата кола. Това е много яка екстра, че има CarPlay. Да, има 30 км гориво, са не ме винете. И от тази другата страна има такова M. Да покажем и прага, M4. Много красив, нали? Кефи ли те, Барчи? Да, бе. Така, дръж сега за малко да покажем как се мести седалката. Така. Говори нещо на това. Ето. Мести се. Напреде. Покажи как се надува седалката. Така, дай микрофоната. Надуването от тук става. От тук става. Малко е разбита. Ма това ще го оправим, гледай какво става. Това е отново нютон метри, понеже много прави така и се е развалило леко. Ама, в смисъл ще го оправим това. Това е проблем, който се решава за точно 10 лева. Така, сега. Тук покажем лоста.
Ела тук да го покажем този лост. Понеже не я карам аз колата и в момента е супер неудобно направена за моето шофиране, трябва да си фиксна волана. Така, сега оправихме волана. Много е удобен. Както казах, сега като го запалим ще ви го покажа повече в детайли. Значи, тук имаме контрол на кабриото. Тук се пуска подгрева на... то не е подгрев на седалките, по-скоро е подгрев на врата ви. Ето го тук отзаде. Ето това подгрява врата ви. Което го има само на кабрио колите, да. Тоест това е за лявата седалка, това е за дясната седалка. Ръчната физическа. Така, тук имаме много бутони. Имаме за traction control, имаме за двигателя, имаме за волана. Тук принципно трябва да има за амортисьорите, в смисъл за окачването, обаче при мен липсва тази екстра. Тук имаме 360 градусова камера и имаме камера за задно виждане плюс парктроник. Така, това тук е бутона за кабриото. Да бе, 360 много ясно, ние показахме за втори път. След малко ще ви покажа как работи този бутон с кабриото. Тук имаме климатроник, подгрев за лявата седалка, подгрев за дясната седалка. Значи колата и е почти full екстри, като изключиме фаза окачването и асистентите. Асистентите, тя М4-ката няма смисъл от тия асистенти, ако ме питате мене. Така, сега. Опа. Да я включиме и да я чуем как ще изръмжи. Ела да я покажеме. Айде. Тук ги мърка. Ама леко мирише, няма да ви лъжа, леко мирише на даунпайп. На катерички, да. Картите как се настройват? Да, сега ще покажем и картите, да. Сега ще покажем и картите. Ще видите каква е разликата между M1 и без M1. Ето, в момента е... Нали, в момента се изключи, в смисъл няма клапи. В смисъл заключени са клапите, затворени са. Сега ще изчакаме. Така е с затворени клапи. Сега отиваме да я чуете с отворени. Личи си разликата, нали? В смисъл усеща се. Дай малко газ да се чуе как пука. Дай да обясна нещо. Колата винаги трябва да падне до 600 оборота преди да се дава газ на неутрална, на каквото и да е. Колата винаги трябва да й падне газта, не трябва да се чува така колата. Трябва да падне. Ето е така. Ето са е окей, да. И само да покажа, че колата е загряла. Да не си мислите, че давам газ на колата на незагряла кола. В смисъл, погледнете я. Ето, да видите, че самата кола е загряла. След малко отиваме да изсипаме гориво и аз лично гледам тук оборотите да са под 666. В момента отваряме клапите и дайте първо да покажем картите. Ела да покажем тук картите, брат. Така, цъкаме бутона Set. Задържаме бутона Set и виждате как почваме да играем по таблото. Значи тук ви е първа карта, втора карта, трета карта и четвърта карта. Първата карта колата на 431 коня, на последната карта е на 560 коня. На първата карта даже нямате бърбали, хора. Толкова е неагресивна колата. В смисъл, тогава нито имате цялата мощ, нито имате нещо по-специално. Затова колата трябва да се кара или на първа карта спокойно, като си я карате ежедневно, и като тръгнете да давате газ и искате да се кефите, трябва да я карате на четвърта карта. Сега за целта на видеото аз ще оставя на четвърта карта, за да може да я чуете. Аре, Арчи, отиде да показваш, братчето. Отиде да покажеш как Как мета лисици? Да, колата е нещо страшно, аз даже си тръгнах оттам. Мята ли лисици? Яко пука, нали? Тук само моят до от охраните ни се карат според мен. Да, и от тук му ни изгонят заради това. Ама нищо, поне покажахме на хората как ръмжи. Яко се чува. Яко се чува. В смисъл, тук там мога питаме хората, те според мен си помислиха, че е дошъл някой с AK-47 и е дошъл да ги убие. Друго какво да покажем за колата?
Ела тук. Ела. По-интересно. Да, по-интересно го показахме. Значи колата без тракшън е супер опасна. Аз не съветвам хората да я карат без тракшън тази кола, защото задните гуми просто почва да се въртат так. Колата иска да убие без Да, колата иска да те убие без тракшън. Дай сега да покажа кабриото. Има подгрев на волана. Много важно екстра. Ама тя с този волан не работи, брат. Тя работи само на оригинален волан. Между другото, никога не съм го тествал. Знаеш какво? Сега ще тествам дали работи. Но мисля, че няма да работи на този волан, брат. Мисля, че е невъзможно да работи на този волан. Та сега, понеже ще си върна колата на нормалните настройки, искам да си я върна на Set 1. Аз винаги така си я карам на спокойно. Виж, няма подгрев на волана тази кола. Опита се да излъжеш хората, ама не ти се получи, брат. На даунпайп ли ти мирише, брат? Много мирише, знам. Така, махам М1. Няма нужда да ги затваряш вратите, брат. Той ще се дигне. Гледай какво става. Ако искате Bumblebee, ма не ви кефът американските коли, това е Bumblebee в немската му версия. Гледай какво става. И споко, няма да ме убие. Тествал съм го. Е готово. Сега ще дигнат и джамовете. И колата вече е... Опа, изпуснах ключа. Само да ви покажа, ключа е за G-серия. Имате ключ за G-серия, което според мен е готина екстра. Са по-новия ключ. Тук много се осмърдяхме обаче. Тук смърди много на бензин. Тук смърди на бензин. Хора, ако правите някакви такива простоти, като това да давате газ, не го правите на едно място, защото колата мирише. Смисъл и то е нормално да мирише, просто защото вади изгорелите газове. Друго, което кажем за колата, разхода, смятам, че ако сте си взели М-ка, има ли какво да го коментираме изобщо? В смисъл, разхода ще е висок, то е ясно. Но, чайте сега да изгасим да си говорим спокойно. Разхода няма какво да се коментира. Ако и раздавате газ 20+, ако не и давате газ, около 10 на извънградско. Аз до Гърция съм го докарвал до 9 и нещо. Ти какво мога да кажеш за колата, брат? Ти си я карал също, дай си личното мнение за колата. Кара се като картинг. Ако искате да карате картинг на улицата, това е вашия избор. Да, и също така... Каквото и кажеш, това прави. Завива, цъкаш малко волана да завие и завива. Също така, според мен, ако искате да грабвате внимание, мисля, ако това ви е целта да грабвате окото, това е колата, защото сега ще ви обясна. Първо, колата може да пука. Не толкова коли може да пука, смисъл вие да вземете Ламбо, ако е стоково, то няма да пука, нали? Те не пукат. А това пукане страшно много плаши хората, съответно вниманието идва към вас. Значи първо имате шумовото внимание. Второ, като изключите блокажите, от гумите се чува такова си стене, че дори да нямате пукане, вие пак ще оплашите хората, защото си мислят, че идва идваща катастрофа. Вие сте движеща се катастрофа с тези гуми, които се въртат. И значи от към шум, вие сте човека, разбирате ли? Няма кой да ви барне на шум. После, значи колата е различна от другите коли в свят. В смисъл, колата е златна. Няма човек, който да не погледне златната кола. В смисъл, има черни коли, има много хубави черни коли, има много хубави бели коли, обаче златни няма много като цяло. Съответно, привлича вниманието. Трето, фаровете. Имате жълтите фарове. Ела пак да ги покажем жълтите фарове. Те няма как да не привлекат вниманието. В смисъл, коя кола е с жълти фарове? Не е много коли с жълти фарове. Съответно, жълтите фарове привличат много вниманието. Те така отстрани изгледат много красиви, нали? Направо са бомба. И карбона също. Цялата кола е в карбон и според мен и карбона привлича много окото. Смисъл, поне на мене, като видя повече карбон по колата, ми грабва вниманието. И най-важното, че е кабрио. Като пънете кабриото и няма човек, който да не ви гледа, разбирате ли? Момичетата са готови да правят по-висок скок от Стефка Костадинова, да подобрят световни рекорди и са готови да влезнат в кабриото. Така, не е тествано от мене, но гледах видео, че в такава кола
може да се съберете вие и още 7 момичета. Когато сте отворили кабриото, може да съберете да сте вие и още 7 момичета. Така че, вие може да се опитате да подобрите рекорда, след като купите колата, разбира се, имате моето. Да, ама задължително трябва да са момичета. В смисъл, момчета не важат. Ако мога да качите 7, 8, 9 момичета, елате. Качете го, направете го, няма никакви ядове. Има ли смисъл пак да свалям кабриото? Не. Няма смисъл, да. Ние казахме всичко важно за колата. Да, ние казахме абсолютно всичко важно за колата. Ще има обявата в мобиле долу. Да, обявата има в мобиле. Моя номер не е сложен, за да не ми звънат някакви хейтери. Сложен е неговия номер, ако се чуете. Това е по-налъжа на оператора. На оператора, да, окей. Както и да е, не си знам на кой обявате. Нищо. Отвътре я показахме колата, не смятам, че има какво да показваме. То да говорим сега примерно за CarPlay, то е ясно, всеки е виждал какво е CarPlay, или за климатроника, брат, в смисъл климатроник като климатроник. Има head-up. Нищо. И има head-up, да, ела да покажеш head-up, айде, ела да покажеш head-up, го тук този пич. Не е нещо толкова важно. Също така, документално, какво да ви кажа, лизинг предлагаме, въпреки че колата е на мое име, може да я вземете на лизинг, ако решите. Ако решите, може да предложите някакъв бартер, ако ни устройва. В смисъл, ние вече ставаме автотърговци, така че може да предложите и някой бартер. Примерно, ако имате E92, може да оцениме за 7000, да? Зависи каква е 90. Тук в Ендот на E92 ще имаме яко хейт. Не, примерно, ако е двойка дизел, 7000. Ако е 335, 15 000, да. Примерно. Не знам по колко върват даже, но май върват по... Не, повече върват. 335 са повече от 15 000. Да, но на бартер съответно разберете, че няма как да ви оцениме колата високо, понеже, както разбрахте, може би ние не сме автокъщи, не сме автотърговци, т.е. аз гледам да я махна колата, поради проста причина, че не мога да я карам, а да се возя в тази кола е най-малумното нещо, което може да ви се случи. Тоест, тази кола е само вие да си я карате, да ви возят, много гадно нещо. Друса не е комфортно за возене. Добре, че имам ял смисъл да си се возя с нея, че тая кола, тя просто е вие да си я карате и друго вече почва много да се изчерпвам какво да кажа, така че е време да затвориме клипа. Ако имате желание да я купите, звънете на номера от обявата или ми пишете на лично съобщение в Instagram. Моля да пишат само сериозни хора, защото няма смисъл да си губиме времето, нали, с глупости. До момента става. Не, до момента никой не е дошъл да я гледа всъщност. Да, само някакви празни разговори. Да, само празни разговори за момента, но ако вие имате желание, елате и вижте колата. И другото, което е, в който искате сервис, може да я гледаме. Няма никакви ядове. Ако искате Мирафиори, ако искате BMW, ако искате сега някой квартален сервис... Трябва да ходим при Бай и Георги, дето е горе в Орландовци, не. Да, няма смисъл да ходим там. Ако искате в хубав сервис да я прегледат колата, нека я гледат. Няма никакви проблеми.